Земеделският министър Иван Станков откри международното специализирано селско-стопанско изложение Бата Агро 2013 в Стара Загора днес. Мотото на четвъртото издание е „Модерни решения за модерно земеделие“, уточни председателят на Бата Христофор Бурнаджиев. Единственият начин българският земеделски производител да стане конкурентно способен, за да може да произведе повече и по-евтина продукция, за да конкурира Русия, Украйна и Румъния, които са нашите основни конкуренти. Първо, той трябва да работи в посока модерни, съвременни, големи машини, които да дадат възможност драматично да намалим разходите за производство. Бата Агро е най-сериозният форум в този бранш на Балканите. Тази година участниците са повече от 200. Машините им са разположени на площ от 41 000 квадратни метра. Това трябва да бъде видяно, каза Христофор Бурнаджиев. Бих искал да използвам възможността да поканя земеделските производители в Република България да посетят Бата Агро 2013, което се провежда под надслова "Още по-голямо, още по-добро".